Решението на Конституционния съд е несправедливо спрямо гражданите. Всъщност аз съм абсолютно наясно колко е трудно да бъдат защитавани правата на българските граждани срещу монополите, срещу силните на деня, срещу злоупотребите на администрацията. Така че аз няма да се откажа. Изпълняват се решенията на Конституционния съд, няма спор, аз съм юрист. Уважавам техните решения, но не мога да не коментирам, че мотивите са им неприемливи и несправедливи по отношение на българските граждани. Ще ви дам един пример. Аз исках отмяна на юрисконсултските възнаграждения, които си начисляват монополните дружества и администрациите в съдебен процес. Ако вземем примера с Топлофикация София, през миналата година тя си е поискала и са и присъдени юрисконсултски възнаграждения в размер на 15 милиона лева. 15 милиона лева, това са по 21 хиляди дела. Минимум 15 милиона лева. Не е справедливо тези 15 милиона лева допълнително да бъдат извадени от изтънелите джобове на гражданите и да формират допълнителна печалба на дружеството. Мотивите на Конституционния съд са, видите ли, че не е справедливо, ако администрациите и монополистите не могат да получат възнаграждения за техните юристи, които са на трудов договор, защото, видите ли, те инвестирали в тяхното обучение, квалификация, условия на труд, материално-техническа база. Какви са тези преквалификации и условия за 15 милиона лева? Още повече, че става дума за стандартни дела. Там просто се попълват едни бланки срещу гражданите и се претендират суми. Претендирам 50 лева за еди кой си месец от миналата година, от еди кой си граждани, и към тези 50 лева се добавят 300 лева пред съд и 350 лева пред частен съдебен изпълнител, като минимум. Аз ще продължа битката за отмяна на юрисконсултските възнаграждения с всички възможни средства. Вече съм внесла предложение за промяна в атакувания текст член 78, алинея 8 в Народното събрание. Той ще бъде разгледан от народните представители, така че ще настоявам да бъде отменена изобщо възможността монополни дружества и администрации да претендират юрисконсултски възнаграждения по време на съдебен процес. Това в останалите случаи, например, когато става дума за администрация, на практика препятства достъпа на гражданите до съд. Например, аз съм се сблъсквала с такива случаи. Гражданин не иска да атакува решение на ТЕЛК, което е несправедливо спрямо него, но не смее да заведе дело, защото ТЕЛК по време на съдебния процес може да му поиска 1000 лева юрисконсултско възнаграждение, което човека няма как да плати. И така на практика достъпа до съд, който е конституционно право на българските граждани, е ограничен, осуетен, невъзможен.